носим благата ракия на сватовете. Хайде, че приема. Шапката в някои села се нарича кайца, в други корболец, се носи от младата булка, ако сватбата е била преди Коледа 40 дни, ако е след Коледа до Гергьовден. На общоселското гергьовденско хоро тя се сваля и булката се забражда като млада невеста. Шапката символизира богатството на булката, а сребърните пари са с цел да бъде запазено младото семейство и булката най-вече от зли сили и духове.